то. Отчита ли? Да. Ето сега да видим дали сме вързали тук. Можахме да вържеме нещо тук правилно. Момчета не могат да вържат нещо. Затъналата кола тук, гледайте. Ако е затънала, че не знам. Айме сега да им да и ще го дръпне. Баго нещо не мога го дръпне, бе. Бамо, мамо. Тръгва. Виж как го издръпва. Виж как го дърпа. Браво на човека. Ще го издърпа. Добре. Да, още малко полета тръпне. Да фанеш насам. Да обърнеш. Пижо, камо да тръпне още малко да мога да минеш от тука. И това беше. Да видим, да видите от каква дупка. Видите от каква дупка са бе заврел това момче. Ще в каква дупка. Гледай. Гледайте. Дупка ле, какво ли е? Каква дупка, врачи. Гледай. Баш от дупката са завре, гледайте. Гледай. Каква дупка са завре това момче. Къде го жужба тук, къде това направо прело в това. Вече беше човек. И това беше от BTV новините.